парите. Това е музикална бокс машина. Хубавото тук е, че няма нужда да пробиваме стената. Това са уплътнения, които шумоизолират. Very smart. Хайде да видим дали работи. Ами, машината е готова, вече е сложена на стената, така че да започваме. Сложи ми ръкавиците. Само ми трябва мотивираща музика. Айде, давай, давай! Като цяло видяхте как работи продукта. Има музика, която може да се вържи, може да го използвате за колонка. Имайте предвид, че където го сложите, там трябва да остане, защото после много трудно се махат тези неща или пилото остава върху стена. Но като цяло този продукт отива в топа.